А с това, защото жената сигурно го оценя. Кое? Много е важно мъжа да помага на жена си, да бъде, разбираш? Много е хубаво. И ти също помагаш. Да. Аз не помагам в къщи обаче. Знаеш ли нещото, което, примерно, едно от нещата, което не ми харесва на нашите български мъже? Те си мислят, че мъжа, да бъдеш мъж е нещо, величие, жената едва ли не е жалка. И това трябва да изпълни всичко, което и се каже. Че жената е За слугиня мен ли? Да, Слугиня? да. Не. За мен мъжа и жената са еднакви. Равни. И равни, трябва Така е. заедно да вършат всичко. Но аз тук виждам. Така е. Аз съм Кой научил, мъж? аз съм научил и децата, защото не искам жена ми да тежи тия неща на нея. Абсолютно. Научил съм си децата, всеки като се нахрани, взима си копичката, измива си я и оставя да се тук суши. наблюдавам И нещо децата, друго. и децата. Тук наблюдавам по някакъв Не само аз, мъже. аз си го правя това. Не искам да го правя като някакъв таен заговор, аз мога да го кажа на тях. Това ми е ясно. Но виждам, че други мъже гледат Аз за собствено си, така егоистично на тях да са добре. Но като едат, не питат някой иска ли да яде. Не чакат заедно обяд Те са да мъже вечеряме. заради И това ли е мъжкото? Се напиеш, се набухаш, да не питаш, да не се бъде заинтересован. Човекът, с който живееш. Аз може да не съм жена, но той е редно да ме попита. Той може да ме имаш, аз трябва да го попитам дали